Сега хора, здравейте, аз съм Боса и днес ще гледаме... Аз съм Килгел Силвестри Обърках и ние ще правим ето това. Този ще гледаме. Точно съм. Това видео достига до вас с помощта на GearX, геймърските конфигурации от Desktop BG. Имам чувство, че ти винаги правя само когато съм болен, явно това е традицията. Отново съм болен и трябва нещо да ме развесели. Също така Фиколин е доста тъжен, вие не го виждате. Ето го. Фиколин е доста тъжен, чак листата му почнаха да го капват. Така че трябва нещо да се промени. И днес отново ще се опитам да не се смея. Не го яш! Не го яш! Ух, че му опаш! Разпаднало са колелото! Да. Точно така. Олеле. Олеле. Найс. Това не е смешно, бе! Кой глаша? Малки гусър. Смешно е, сериозно. Ма ти разбира смешно ли е? Може по-типа да смеш, когато се развикал. Това е третия клип, който намирам да е добър. Such a dumbass, I ain't make it. Really, nigga? Това не изглежда сейф. Но, не изглежда... Не, казах, че не изглежда безопасно и сейф. Това е много яко между другото, салитисти кола. Ей! Ау! Оп. Не е забавно. Ники. Животните. Не трябва да се смея на животни. Ако успея да не се смея на животни, няма кой да ме разпи. Вау. Headshot. Sit down. Stand up. Brian? Huh? You want to go to the dance with me? What, you want some dick? Jimmy, you got 2 seconds to get down here right now before you're grounded. Damn, Jimmy. Jesus Christ. Точен съм, бе. Точен съм. Защо? Уау. What? Майко мила. Може такова зърничко. Surprise, motherfucker. Oh, you hit back. Винаги, бе, винаги. Абе се брои. They call me Cuba Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Very straight. Това Бамби. Stick out your chest. Take them. Кажете ми Бамби мъжко или женско в коментарите. Много ми е важно да знам. Окей? Добре. Deepest breath you ever took in your whole life. Now let it out with a big grrr.
Защо е толкова смешно това? Now let it out with a big grrr. Как гледа? Как гледа? Вижте го как гледа. Ой-ой-ой. Айде поне едно де. Айде де. Гозила. Kam nakłóciło. Това е смешно вече, тата. Здравейте хора. Това е най-доброто ти интро до сега, честно. Как се премляскал на камерата? Здравейте хора, аз съм... Знаете кой съм аз, няма да че това е Ивана. Ивана, Галина, бе, Галина. можеш ли Издислава поне? Издислава, ще иска да издислава, това е Издислава хора. Много хора ми писаха, че искали да направя това, дето ми трябва да се смееш. Колко хора? Но- 3 човека. Не, повече са сериозно ти казвам. Сега ще кажа, ти копираш булето, ама не копираш, добре да видим. Между другото, аз съм известен с това, че мога да си съдържам емоциите супер много, освен ако не става дума за плачене, тогава не мога да си ги издържам, но... Ето, почна да подсмърчаш. Да се Готова ли си? разплаквай. Да. Ако се разсмееш, не знам. Гой. Опа, колната снага. Not, but okay. Това не беше много умно. Пасти ма. Чакай, аз не трябваше да се смея, бе. Това по-скоро болеше. Стом трупана! Това не беше смешно. Няма сме повече. Ready, go. Аз се смея 3 път повече. Извинете, просто е. Те са тъжни, как може така да падат горките лица? Right on that. LeBron James. Знака! Те двете са супер неориентирани, между другото, ако го беше върнал да видиш. О! Това чакай, това е лирика, не? Това е лирика 100%. Значи, виж това пада. Чакай, Сега това много върнах назаре, Не, сега. Ей, така, виж Оп, това. Това. Какво се случва? Това е лирика! Това е лирика едно към едно, е! Лирик! Не, Тюрел. Защо припадна? Нещо му няма. Окей, добре. Окей. Майка, загуби малко баланс. Гръб Клипчето хора, защото това беше много еднообразно, не знам това какво е сега. Добре. Определено. Кефма как се Тука. И аз забях, чак да това е пранк, но... Оп. Дръж се. Докато намеря после.